Предлаганата грижа подобрява качеството на живот и възможностите за социално включване на възрастните хора и хора с увреждания чрез осигуряване на мрежа от услуги в домашна среда. Имаме медицински лица и психолози, също така и лекар на разположение. За тях се съставя график и посещават потребителите през определено време. Повечето възрастни хора търсят контакт с други лица, да споделят своята болка и преживявания, и работата на психолозите също е много важна. Хора не само от град Горна Оряховица имат интерес към грижата, но и от цялата община. Имаме потребители от Върбица, Долна, Горски Горен Тръмбеж, Горски Долен Тръмбеж, Драганово, Първомайци. Почти от всички населени места в общината. Имаме по проекта 12 домашни санитари. Тяхната функция е, като отидат при потребителите, да им помогнат в дейности, които те извършват в къщи. Могат да им помогнат с почистване, могат да им помогнат и неща, които примерно потребителя желае да направи. Самият проект е заложен за 108 човека. Към момента има две резерви, които ще бъдат включени в услугата от 1 август. След това се предвижда и пускане на нов подбор за потребители.